Ловен репортер. Вижте с очите си фактите, събрани от нашите опитни репортери. Запознайте се с най-новите ловни истории, интересни събития, непознати дестинации и рекордни постижения. Ще ви представим цялата информация в полза на ловците и авантюристите, готови да се впуснат в ловни приключения. Ловът е най-доброто средство за управление на дивеча, когато ловците са добре информирани. За това ще се погрижи и вашият личен ловен репортер. България винаги е била сред най-добрите и желани ловни дестинации в света. Това могат да потвърдят всички големи ловни организации. България е една от страните с най-голямо биологично разнообразие в Европа, защото територията й покрива 3 биогеографски региона – алпийски, черноморски и континентален. Геологията и специфичните микроклиматични особености на страната са основната причина за това разнообразие на видове, природни местообитания и екосистеми. Списъкът на бозайниците съдържа над 100 вида животни, някои от които отдавна изчезнали в други части на европейския континент. Много от най-големите трофейни екземпляри също са ловувани тук и качествата на българските трофеи на благороден елен, диво прасе и балканска коза са ненадминати. Но сега ще ви разкрием един малко известен факт за нашите природни богатства и по-специално за възобновяемите ресурси. Знаем как да отглеждаме дървета и когато сечем гори, засаждаме нови, за да добием още дървесина след време. Знаем как да осигурим на дивите животни храна и хабитат, така че те да се възпроизвеждат, за да можем да ги ловуваме след време. Това са два от основните природни възобновяеми ресурса, но има и още. Сега ще ви представим едно от най-ценните възобновяеми природни богатства. То също като дивеча бива ловувано в гората, а за да го открият, ловците използват специално обучени кучета. Този скъпо ценен трофей е трюфелът. По света има над 100 вида трюфели, но не всички са ценени за кулинарията. Най-скъпите от намираните у нас са белите трюфели, следвани от черните, които заради стойността си са наричани бялото злато или черните диаманти. Трюфелът е трудно достъпен деликатес с висока цена, който през миналия век е присъствал на трапезите само на владетели и монарси. Допреди 20 години почти никой не е знаел, че трюфелите растат и в България, въпреки че още по времето на социализма се разчува, че и у нас има от деликатесната гъба. Превъзходният аромат на трюфела е комбинация от влажна почва, ръмящ дъжд, заровени в пръста дъждовни червеи и пикантни спомени от изгубената младост и старите любовни афери. Така Озерски описва аромата на трофейните зебни гъби, наричани от гастрономите есенцията на всяко ястие. За да се запознаем по-обстойно с ловът на трюфели, ще направим едно пътуване до град Попово. За няколко дни ще бъдем гости на едни от най-добрите препаратори на диви животни у нас. Цветан и Ангел Ангелови са известни с творбите си в цяла България и се съмнявам, че има ловец, който да е посещавал от Държавно ловно стопанство Воден и Рихисар и да не се е удивлявал на препарата на зубър в фоайето на ловния дом, който е тяхно дело. Нашият разказ за този лов започва от ателието на двамата братя в село Дриново. Току-що завършваме работа с брат ми по това красиво животно и смятаме да заведем Сани и Владо, които са ни на гости, на лов за трюфели. Мамо, това какво е? Трюфел. Черен летен трюфел. Това не е от най-големите. Не. Колко по-голямо е? Може да достигне до половин килограм. Това е примерно 50, да. 40-50 грама. Да. Много хубаво. Много хубави са трюфелите. Страшно ароматен. И сега какво може да се намери такъв трюфел по това време? Да, разбира се. Можем да намерим една раница да напълним. А белият трюфел кога е? Моя най-любим. Белият трюфел почва от началото на септември и може да бъде намерен до края на декември, който пък е много ценен и много по-ароматен.
А иначе като цена, това спрямо белия, колко процента, да речем? В смисъл, колко пъти е по-скъп белия? Да речем, това по 1 лев, онзи колко ще? Ами 10 пъти по-скъп. Уха, Да. сериозно. Достига до много високи цени. Имало е години, когато килограма е стигал до 13 000 лева. Конкуренция имате ли? Прасетата? Също ли? Да, прасетата едат точно озрелите трюфели, ароматните трюфели. Ти как така не си взел едно прасенце да си го обучиш? Ами взел съм си кученце, да. Прасенцето не е ли по-добре? Не. А тук след гонки и прасетата, като ги печете, случват трюфели ли сега? Ами да, по-вкусно е месото. Има лек аромат на трюфел. Особено като в кръга на шегата, да. Айде, това направя някакви Айде, тръгваме. Ама зайка, гледай кукава майка. В задния двор на Цецо открихме не само кучетата ловци на трюфели. Там имаше цяла зоологическа градина. Без резко движение. Ето, виж, то ти е интересно. Детето. Давай си ръчичка. Няма изобщо нищо страшно. Те са нито хапят, нито ритъм. Виж как изпълва ушите. В двора пълен с зеленина и цветя е ателието им. От тук ще вземем специално обученото им куче за лов на трюфели. Айра. Така се казва спрингер шпаньола, който няма търпение да излезе от клетката си. Стига, стига. Добре. Не там. Има едно. Стига. Гонитбата приключва и Яна съпровожда заблудените гасета при семейството им. Леле, какво се направи? Аз градули намериха ми тази цопна гьола. Тук и... Сега какво ще правите, майко? Как ще изложи? Това не е изплаквайте малко смъртно. Тя ще се отръска. Това кайра. Пускай го. Той е хубаво да я пусна да се изтръска. Аз той там ви я върдиха. Да отиде пак в лодка. Ама не. Айде да лъжи, кой тръскай се и да се качи. Айде, готова си. Ела тук сега те хвана, ела. След забързания душ сме готови да потеглим към тайните места, които братята знаят с петната на трюфелите. Петната те наричат местата, където обикновено намират рядката гъба.
Места, които всеки ловец на трюфели пази в тайна. Преди да потеглим към гората, спираме в местната църква. Пращат делегация от около 6 човека, отиват в Украина, отиват при Мариндринов. Той много се зарадвал. 2 седмици ги е държал като лични гости в дома си. Рисуват 3 негови портрета. Бащата на братята се грижи за църквата и с гордост ни я показва. От него узнаваме и интересната история на село Дриново. Дава съгласието си селото да носи неговото име и от декември месец 1897 година селото е с българско име и става Дриново. Между Бакшишлак. Къде е по-хубаво, отколкото Бакшишлак? А околните села, аз ги помня, години и години си вървяха с турските имена, с старите турски имена. Са се организирали. Да. Това е много добре. Ама то, виж колко интересно, че са питали за съгласието на Марин Дринов, защото могли да си кажат каквото си искат и той нямало да има против, ама виж какви са били милички, добрички. Той дава писмено съгласие, нали? Ти може пак да си го кръстите Дриново и без да се съгласи. То сега в наше време най-вероятно така биха направили. Църквата е изцяло реставрирана с доброволно набрани средства от селяните, независимо от различната им вяра. След като оставяме китното село, се отправяме към гората. Нямаме търпение да видим къде и как ловците на трюфели откриват деликатесната гъба. Пътуваме по черни пътища в гората около половин час и започваме лова в Лескова гора, примесена с бук и дъб. Дай, майко. Дай. Дай, бе, игло. Трябва. Усеща аромата от... Това не е ли един вид лов сега, дето го правим? Разбира се, че е вид лов. Как да не участва куче? Това е плячката, дивечът, тъй наречения дивеч. Ние го издирваме, намираме го и ето го трофея. Ама малко приключение в природата с хубав край. Манекенка. Айде, Айра, отивай. Айде, Еруска. Айде го тия. Кучето претърсва много добре, обаче няма да мириса въздух. Хайде, хайде. Дай, браво на момиче. Браво на момиче. Дай. Защо там я пусте? Ти забрави за наградката си даже. Елатка е. Браво. Ей го трюфелчето. Видя ли как го намери, та? Ето, то се вижда, гледай как е наядена от червия. И е тръгнала да замирисва. Виж е наядена. И излъчва някоя миризма, иначе е зелена, вътре е абсолютно бяла. Какъв цвят трябва да бъде, за да е зряла? Ами почва да покафенява. Почва да мирише на хубаво. Има ли друга Айра? Търси я, къде? Че лигла.
Обикновено имат братчета и сестричета. Но не е хубаво да се рови по този начин. Трябва да се разчита само на кучето. Айде сега гледаме да извадим нещо, за да видите. И фактически те растат така под шумата. Да, те са на повърхността. Рядко... Колко влага, може и да е по-надълбоко. Да, рядко е по-надолу. Обикновено е на повърхността, най-много на един пръст обично. Дай, мъж. Дай. Браво! Браво! Толкова бързо! Браво! Видя ли как го извади? Браво на Айра! Ето, това е един хубав български трюфел и събраното тук е резултат от нашата кратка разходка в гората. В Италия е ценен заради качеството, което има нашата гъба, купуван масово най-вече, за да подобри качеството на гъба, останалата гъба, събирана от половина Европа и изнасяна в Америка и по целия свят, не само в Америка, с търговска марка Made in Italy. Значи го изкупуват тук, да, след което го продават като италианско. Като италианско и най-важното е, че българският трюфел в цялата тая магия, събирана от половина Европа, българският трюфел служи за подобряване на качеството на останалата гъба. И никой не знае, че е български. И никой не знае точно, само защото прекупвачите от Италия. Традиционно се знае, че Италия е страната на трюфел. Бавно рива. И добре. Супер. Дай гъбата. Браво, била Ера. Ера, ама ние хвърляй там, ма. На мен ми е донесе, видя ли сега? Този път на теб я донеси, харесала те. Ах ти! Деца, кучето иска да стане София. Ах ти! Ела, Айра! Ела тук. Даже и награда не иска да си. Кучето ти се смахна. Душица. Айде! Айра! Дай. Дай гъбата. Сяна. Браво! Още една дъвка. Браво, Ари. Тата ли да пускам? Ела тук ли го? Чакай. Ух, че си. Започва своеобразно съревнование между братята. Всеки от тях оглежда с опитно око земята около дърветата. Трюфелите обикновено са в почвата на 10-15 см дълбочина, но след падналия дъжд, повърхностният слой на места е промит и се виждат гъбите с просто око. Дай, Айра. Търси. Дай.
Браво! Браво, момиче! Това къде? Ароматен. Айде, Ара, дай да го грижи. Това е черен трюфел. Не много голям, но уха е божествено. С интерес разглеждаме малката кафява топчица, покрита с кал. Това е истински български трюфел, намерен пред очите ни от Спрингер Шпаньола. Ето, че докато ние снимаме гъбата от устата на кучето, в дланта на Ангел идва втора гъба. Има ли? Добре е да започне обучението още докато кученцата са примерно на 2-3 месеца. Много лесно възприемат. Най-напред се започва с апортирането на трюфел. След като възприеме самия апорт, започва да му се заравя на кучето. То при апорта свиква с аромата. И вече после като е заровена гъбата, придобива рутината и си я вади. Много лесно по принцип става обучението. Кучето обича ли да яде гъбата, да зърчи, да я преглътне? По принцип обича, но докато се учи, трябва да му се отстрани навика да яде. И като се тренира правилно, няма такава опасност. И тя никога не си дава да яде гъбата? Не. Грешка е при тренирането да се дава на кучето да яде трюфел. Защото после привиква и разчиташ все пак като намери трюфела да ти го донесе. А каква порода е тя? Тя е мелес между кокер и спрингер шпаньол. Дай, тя е развалена. То не остане и я разкажа. Не бе, айде. Този червей е типичен за трюфел. Той го яде. Тук много близо има и тракийски могили. Да, едната е много голяма. Тук са на 200 метра от нас. Това какво викаше? Корал. Мисля, не съм напълно сигурен. От да живее. Това е един хубав, голям, но развален трюфел. От прекомерната влага. Това е здравата част. Тя е почнала да зазрява. Ето, вижда се добре шарката. Това тук е загиналата част. Разкашканото. Ден-два изцяло гълата ще изсъсипа. Те се казва свински трюфел. Това е трюфел? Да. Тук е един. Не, че става за свинете, той не е едлив. Го хъпна. Тя там парчета да ти ме разпиляни. Не е хубаво да е леко. Продължаваме търсенето още около час с променлив успех. Все още сме в началото на сезона за трюфели и гъбите са сравнително неозрели, а някои от тях дори не миришат. Кучето е дресирано да намира трюфелите по миризмата им, затова пропуска доста гъби. Но с тренирано око двамата братя не ги подминават, за да ни ги покажат. Дай го. Дай рано. Дай тук.
Вижте как става синя. Как се променя цвета. Е двойника на манатарката. Ма не е много отровна, защото боболичките ядат. Приключваме ловът на трюфели малко след 4 часа. Ето резултата от половин-часовата работа на аера. Въпреки че мястото е доста претърсвано, има останали и за нас. Да, 10 трюфелчета. Ние сме доволни на толкова. Те не са малки. Да, добри са. На нас и един не е достатъчен. Какъв беше този трюфел? Това е черен летен трюфел. От коя до коя се събира? Ами от началото на май до края на август. И тия 10 трюфелчета са равностойността на кучето на теглото му в злато. Да. Запалито хора. Налага се да се върнем в офиса на братята в град Попово. Там те имат пункт за изкупуване на трюфели. Това е доста добър бизнес, но и рискован, защото трюфелите са скъпи единствено, ако са първо качество. Когато пристигаме в офиса, заварваме синовете на Цецо и Ангел, докато ние сме събирали трюфели, Илян и Филип са се погрижили за бизнеса и за приемането на трюфелите, събрани от други ловци като нас. До тук изглежда, че денят е бил добър. Това са италианските трюфели. Да. Италиански трюфели от българските гори. Аз сега споделям тук, сега споделям на машина. Това е младо тъпче, виж какви си хубави зъбите, колко голямо. 2 години ще направя за и за изгнило гледаме, където има, нали, да не е мека, да е здрава, да е коралата. Процедурата за съхранението на ценните гъби е много деликатна. Събраните в чували гъби не могат да престоят без охлаждане повече от час-два. Виждаме няколко пълни чувала с по 20-30 кг всеки. Продължават да идват още коли и още ловци на трюфели оставят улова си на кантара. И това правите всеки ден? Ница, моля. Дайчо. Цяло лято. Ние работим с хора, работим от години и работим вече на две. Ето това е резултат от днешния лов на трюфел, който проведохме за доста кратко време. Виждате натурален трюфел, див, български качества. Да, с много добри вкусови качества, който италианците приписват из цял свят като техен. А си е най-добрият трюфел в цял свят. Това е българският трюфел. И е време да започне да излиза от България с българско име. Да се знае из цял свят, че това е български трюфел. Името? Не само в Европа, и в Щатите, и по цял свят.